Ванка, какво се случва, човече? Ай, човек, този черен петък е по-черен от всякога човек. Има отстъпки по-големи и по-тежки от всякога. До 70% на определени продукти, на дрехи, на обувки, на оптики, на мерни прибори. Термални сигурно също. Задължително как? Супер. Какъв това багаж? Не се изнася. Всички поръчки, които са тук, това са за нашите клиенти от програмата ни за лоялност Zarimex Club. А за нелоялните, които нямат карти към клуба? Този уикенд от петък до неделя имаме за регистрирани клиенти, а следващия уикенд е за всички останали. Супер! За оръжие ще има ли? Разбира се, че има за оръжие. Що ще има за оръжие? Чудесно! Обаче внимавай, всички неща са до изчерпване на количеството, така че най-добре се регистрирай, така че до другия уикенд нещата може вече да се свърши. Колеги и приятели, побързайте! Всичко свършва много бързо.